Здравейте! Дока новите ранички на Стич, които са подходящи за училище. Имаме модел от детска градина, оманичък, ето го. Така, имаме и вариант на раница за училище. Стери, удобни за всички пособия. За творчески комплекти имаме постелин и боички. Хубаво е да се подготвим отрано за училище, така че имаме и химикалчета. Готвим модел раница. Побързайте да ги вземете от играчките.